Здравейте! Вие ме знаете, аз съм Никито Коля. И много от вас искаха да таковам. Не че някой от вас, но аз реших да се направя клип на Чарли появи се. Ето, тук съм се направил Чарли появи се. И сега ще казваме. Чакайте, че да не го развалим. Малко ще ми е страх, но каре. Все пак е игра. Аз вярвам в това. Чарли, тука ли си? Добре. Значи тя тук показа не. Но сега ще разберем. Чарли, ще ми кажеш ли колко... Чакай да го направя наново, така. Чарли, ще ми кажеш ли колко е часа? Да. Общо взето е това. Но вие знаете, ето ми е компютъра. Това ми е компютъра. И сега ще видите, ще ви покажа един клип. Само да видим дали ще забие. Понякога и забива. А и понякога не забива. И няма просто как да ви покажа, ако забие сега в момента. Мозилата влизаме. Но това нещо... този път тръгна. Но сега ще ви покажа ще ви покажа първо, който иска да ми прати покана. Ето как се пише. Сега ще ви покажа в кажа го. В това в Facebook. Но не трябва да ми знаете паролата и имейла, защото някои това го разбират и по-добре да не знаят. Така. Сега ще спра клипа или ще ви покажа да гледате там към телевизора. Докато аз пиша паролата. Ето, тук някой не знам какво е, но някой нямат фейсбук, но някой имат и който има, ето така се пише аз. Ето това, ако го знаете кое е. Това е Силвието, нали знаете? На Емил Конрад. Който го гледа, го знае. И ето как се пише. И това ми е единия фейсбук, аз имам два. Ето ме, това съм аз. Чакайте да снимем мишката. Да, това съм аз. И ето, трябва да ви излезне такава снимка. Ето такава корицата. Така да ми излезне, кажи го. Така трябва да ми излезне малката снимка. Ето така. А другия ми профил, не знам как беше. Мисля, че се казваше... Чакайте, сега ще видим. Ще спря за малко клипа, за да разбера как се казва другия. Ето, отне ми поне 3 часа, докато се намериш, от само се забравя. И ето ме.
Това съм аз, Николай Димитров, трябва да дойде да излезе с Иван Вазов. Защото там уча в него. И ето такава малка снимка трябва да излезне на профилната снимка. Така на Барса, който гледа футбол знае. Това е на Барса, естествено. И трябва да излезе една на корицата Мата. И това е. Общо взето, какво е? Някой ми пратил покана. Бонка Станева, коя е тая? Дай да я видим. Бонка Станева, чак колко ти ме познава? Не знам, но може би от клиповете, но ще я пратя покана, какво да я прави? Ще я потвърдя. Тя явно е искала, но давай потвърдяваме. Тук сега не трябва да знаете. И до скоро. Чао.